Здравейте, казвам се Любомира Райкова и вие сте в канала Магаре в кълта няма да оставим. Тук не вдигаме ръце, вдигаме магарета. Ако сте попаднали в житейска ситуация, в която не знаете как да отреагирате и всеки вдига ръце, да знаете, че сте на правилното място, тук ще се опитам с 5 прости стъпки да ви науча да си потърсите правата. Първа стъпка е да се локализира точно проблема. Какъв точно е вашият проблем, с какво е случайно, нарушени са правата, нарушения договор, платили сте за услуга, която не сте получили, какъв точно е проблема. Втора стъпка, към кого трябва да насочите бъдеща жалба или възражение или обяснение. Към коя точно институция, може да е към училище, може да е към администрация, може да е към фирма, но просто трябва да е ясно кого трябва да потърсите, за да изпратите вашето възражение. Трета точка, според мен най-важната, трябва да намерите координати на фирмата или на институцията, с която трябва да се свържете и съответно да подготвите жалба. Според мен жалбата или възражението или обяснението не трябва да е перфектно юридически изпълнено, колкото по-добре е разбира се, ще е във ваша полза, но то трябва просто да отразява вашата лична позиция. Четвърта точка, след като вече сте разбрали, написали сте жалбата, просто трябва да я подадете. Дали ще го направите по почта, дали ще го направите по имейл, дали ще го направите на живо, ще отидете и ще я занесете. Според мен няма разлика, с изключение на това, че задължително трябва да поискате да има дали ще е обратно писмо, дали ще е разписка, дали ще е входящ номер, с което да гарантирате, че вие сте отишли и сте подали вашето възражение, обяснение, жалба и така нататък. И вече пета стъпка, според мен, ако сте изпълнили тези 4 стъпки, доста вероятно е близко бъдеще да се свържат с вас и да ви кажат, че проблема ви е решен. Тук, в този канал, ще се опитам да ви представя именно такива случаи, в които хора са написали жалби, са написали обяснения, възражения и накрая се е стигнало до положителната развръзка. Ако срещнете трудност в някои от предходните стъпки, да знаете, че аз съм на среща на Магаре в кълта maimunka@gmail.com, може да ме потърсите по всяко време. Ако аз мога с нещо да ви бъда полезна и да ви помогна, за мен ще е удоволствие. Ако това видео ви е харесало и мислите, че може да помогне на други хора, моля споделете го. Ако толкова много ви е харесало, моля просто ме подкрепете. Благодаря ви.